Как скача? Я. Направо излита. Отивай при нея, мама. Чакай да взема. Айче, да не тичаш там. Ще изплашиш баба Цвета. А? Какво си лапнал ти, мам? Клечка си намерила? Браво на тебе. Да. Тичкай, мамо, тичкай, тичкай. Браво. Браво, Найчето, браво. Тичкай, мамо. Хайде така. Хайде, Васника, тичай. Браво, браво, браво. Браво, кукличка хубава. Айче, Да. донеси пръчката. Да, тя ще излезе. Тя не дава. Айде, папа и сняг. Папа и сняг. Има клечка сега. Ти си заета. Махич не му е студено, тя знаеш как се радва на този сняг. Дишичка. От Англия ли ти са обувки? Да, да. Виж как се личи. Оттам ги взех. Нали? Качественото се вижда. Оттам ги взех. Аз точно това викам. Кажи, мамо, кажи. Това магазин на обувка. Аз, защото като се прибирам с маратонки, се нещо друго. И викам миналата година студено беше. Викам, да. Викам миналата година, викам какво беше. И